Иване, какво ще прави? Копале, не, Що му рисувате брада? Само е ти препрел такова. Там направо не е много, защото е гадно. Аре, не мога да Копеш пара. чакай това. Ало! Не, полюй само с деня. Няма бе. Чай, че си се чути къде е. Пусни инвентарът. Стига! Просто техники. Закачи ми се кашта, това снимам. Как така схода бързо цената, мати бе? Как я бе си, това не ходи? Ела, виж, Марио. Иване, какво става? Не, Макс. Не, Тия пресища. Ти смееш, ти виж пън, ти виж Марио, виж това.